Притчи 9. Мъдростта съгради дома си, издяла 7 си стълба, закла животните си, смеси виното си и сложи трапезата си. Изпрати слугите си да викат по високите места на града. Който е прост, нека се отбие тук. И на безумните казва: елате, яжте от хляба ми и пийте от виното, което смесих. Оставете глупостта и живейте, и ходете по пътя на разума. Който поправя присмивателя, навлича на себе си срам, и който изобличава нечестивия, лепва на себе си петно. Не изобличавай присмивателя, да не бидете на мрази. Изобличавай мъдрия, и той ще те обикне. Давай наставление на мъдрия, и той ще стане по-мъдър. Учи праведния, и ще стане по-учен. Страхът от Господа е начало на мъдростта, и познаването на святия е разум. Защото чрез мене ще се умножат дните ти и ще ти се прибавят години на живот. Ако станеш мъдър, ще бъдеш мъдър за себе си, и ако се присмееш, ти сам ще понасяш. Безумната жена е бъбрива, проста е и не знае нищо. Седи при вратата на къщата си, на стол по високите места на града, и кани онези, които минават, които вървят право по пътя си, като им казва: който е прост, нека се отбие тук. А колкото до безумния, на него казва: крадените води са сладки и хляб, който се яде с кришом, е вкусен. Но той не знае, че мъртвите са там и че гостите й са в дълбочините на ада.